Отчита промяна на телесната температура, като се измени цвета на индикатора от черен, виолетов до розов. Ако цвета на индикатора показва виолетов цвят, това означава, че температурата е до 37,5 градуса. Ако има ясно изразен розов цвят, означава, че температурата е над 37,6 градуса, което означава, че задължително трябва да бъде измерена с класически термометър и евентуално да се потърси консултация с лекар. Може да се прилага в детските градини, в яслите, може да се прилага в висшите учебни заведения при определена криза, в граничния контрол също, на летищата може да бъде прилагана, може да се прилага и в болниците.